точно именно на 6 май. Защо казвам злато? Имам златни приятели, които и златни колеги, разбира се, с които в момента се черпим на едни хубави златни маси с едни хубави шампанска с златни люспички вътре. Страхотно, ние трябва да ви кажем, и го правим точно, стриктно в часа за обедна обядна почивка. Това че сме някакви супер професионалисти. Вършим се нещата точно и когато трябва и както трябва. Също като вас, именно за това се харесваме с вас, скъпи приятели. Затова всички заедно харесваме хитовете в ефира на Фреш. И имам чувство, че само след малко ще пеят версии скандал от Фреш. Винаги хитовете днес. Този пейзаж ще пасне идеално в коридора. И с двойния апли ще стане супер. Какво ще кажеш за този портрет за спалнята? Скъпа, това е огледало. Развихрете въображението си с Айко. 20% отстъпки за осветителните лампи.